Нищо не знаете, нито мислите, че за нас е по-добре един човек да умре за народа, отколкото целият народ да загине. Брати и сестри, днес споменаваме Великият четвъртък, когато Христос се намирал на една горница в Иерусалим, където вечерял със своите апостоли. Наричаме тая тайна вечеря не за друго, защото тя в духовен смисъл била залеза на вековете и края на земния живот на Христос. Наричаме я тайна не за това, защото била тайнствена или скрита от хората. Наричаме свещена вечеря с литургичен характер на тайнството на жертвата, на евхаристийното превръщане на хляба и виното в тяло и кръв Христови. На тая съща горница Христос неведнъж е говорил със своите апостоли, там дори е говорил на срещата си с Никодим. На тая тайна вечеря, която била последна трапеза, с която Господ е ял със своите апостоли и ученици преди своята смърт, се състоява късно през нощта. Христос умива нозете на своите ученици и споделя с тях тая трапеза, преди да се разделят, за да могат да устоят на големите изкушения, които им предстоят, и най-вече Той да установи тайната на Светата Евхаристия. Затова в края на трапезата Исус Христос се помолил сърдечно с молитва за любовта и изрекал най-красивите и вълнуващи слова на учение и утеха за учениците. Първият акт, с който започват страстите Господни, е актът на предателството на Юда. Ето как ни го описва Светото Евангелие, че наближава празникът безквасници, който се нарича Великден. Първосвещениците и книжниците търсиха как да го убият, защото се страхуваха от народа, казва светия апостол Лука в 22 глава, 1 и 2 стих. Единствените, които не са обичали Христос и които желали Неговата смърт, са били храмовите свещеници, книжниците и фарисеите от Иерусалим. Те отдавна са опитвали да го убият, но се страхували от хората, от множеството бедни, които били разбрани утешени от Христос. Те се страхували от множеството болни и грешни люди, които били изцелени и простени от Христос. Те се страхували от струпването на тия хора, които били болни и гладни, редом с Исус, и всички се тресяли тая гилдия на фарисеите, на книжниците от яд. Говорили си, никога не сме виждали такова нещо в Израел. Никога никой човек не е говорил така, като той човек. Да, било ги е страх, макар че те са водачите на народа. Те са и първосвещеници на беззаконието, защото са знаели заповедите на закона и са събрали двора на първосвещеника Каяф и са съветвали как да хванат Исус и с хитрост да го ловят и убият. И казали си не на празника, за да не станат размирици между народа, според евангелист Матей. Въобще те искали да убият Христос, но да избягат от ръцете на хората. Но не от ръцете на Господа на силите, защото е страшно да попаднеш в ръцете на живия Бог. Първосвещениците, книжниците и фарисеите се страхували от народа, не защото са обичали този народ, а защото самите те са живели на гърба на народа. Ето защо някои от тях казали, че този народ, който не знае закона, е проклет. И в този убийствен съвет на Синедриона те се питали един друг, казвайки какво да правим, защото този човек върши много знамения. Ако оставим сам така, всички ще повярват в него. Римляните ще дойдат, ще отнемат страната ни, властта ни и въобще нацията. Тогава Каяфа проговорил, дори като пророк, казвайки: нищо не знаете, нито мислите, че за нас е по-добре един човек да умре за народа, отколкото целият народ да загине. С това решили да погубят Исус и да измамят отново хората и целия свят. Първосвещениците и книжниците си послужили с хитрост и с проклетото им сребро. Те използвали предателството на Юда и невежеството на римските войници,
за да изглеждат невинни за кръвта на праведника в историята на човечеството, да бъде записано, че римляните са били тия, които са разпънали Христос, а не евреите. Но лъжите не могат да се противопоставят на истината. Те са опитали да покварят, да измамят един учениците му с пари, да го продадат без знанието на хората. Като чул това, Юда се помислил как няма да изгуби тая възможност да спечели. Сатаната, като видял, че не открива никому мисълта си, влязал в него, в Юда, наречен Искариот, казва Лука, 22 глава, 3 стих. Юда съвършено извършил в този момент 3 големи гряха. Първо, отричане на Бог, предателство и продажба за пари. Между другото, Юда е бил от гилдията на зелотите. Ще отворим една скоба, да кажем, че светата традиция Юда Искариотски според някой е бил родственик на Христос. Някой далечен братовчет. Зелотите, както и някои от Йоановите ученици, са искали всячески да направят така, че да вдигнат народа на бунт срещу римската власт, защото не може да понасят именно техния гнет. Данъци и безчинство. Юда вижда в лицето на Христос онзи обещан Месия, вижда го в облика на земен цар, който да дойде да възстанови Израелското царство, дори в пъти повече от царстването на Давид и Соломон. И когато Христос прекатурил масите на менячите и изгонил търговците от храма в Иерусалим, Юда Искариотски си помислил, че ето наистина настъпил момента, в който дошъл този Месия, който да отърве народа му от римско робство. Но когато вижда, че той не създава бунт и не вдига народа срещу правобителя, тогава нещо в него се обръща и той в този момент започва да мрази до смърт Христос и решава да се отвлече от него, защото не е изпълнил според него тая мисия да дойде като земен цар. По-късно, според някои тогавашни свидетели, когато той върнал парите в храма на първосвещениците, отишъл се обесил. Но Бог му дал още един шанс. Защото когато се обесил на някакво дърво, някой каза дали се скъсал от въжето или клона се щупил, но Юда пострада все пак, защото вътрешната чувствителност се излезе на земята. Така, някой казва, че 1 месец или повече от 40 дни той се е мъчил, докато умре. Казвам другия, че Бог му дал втори шанс да се покае за този грях, но той не го сторил. Днес Христос е бил продаден. Днес безценният Син Божий оценен от 30 сребърни. Предателят го е продал на първосвещениците, които са съветвали двора на Каяфа. Навсякъде има объркване, безредици, къвги, планове. Те се съветват заедно как да заловят и убият Христос, но страх ги от народа, затова е бил този предател, търсят човек, който да купи. И Сатаната ето дошъл във време да помогне. Влязъл в душата на Юда, наранил сърцето му със сребърна любов и го изпраща при първосвещениците. Сърцето на Юда горяло не само за пари, но и за отмъщение. Той не можел да чака повече и затова го предава в ръцете им. Казва им какво, кога, къде ще бъде знал пъти, по който Христос върви. Мои възлюбени брати и сестри, днес Исус Христос, Спасителят, е бил продаден за нас.
за цялото човечество. Утре той ще бъде арестуван и отведен на страдание пак за всеки един от нас. Да се пазим от предателите, да бягваме и да избягваме греха, подобен на Юда, и да почетем страшните страдания на Христос, които Той претърпя за нашето спасение. Амин.